Здравейте хора, аз съм Link 888 и сега започваме на екстремен режим да играем. И за начинаещите по-добре не играйте на екстремен, защото когато умрете не ви възвръща, а направо ви изтрива светът. Аз играя за удоволствие. Може би следващия епизод, че ще е в моята самостоятелна игра Бум-Бум. В смисъл, там където обичам да гърмя. Ще е много як епизод, така че ще трябва да го гледат. Тук с нас говори и нашия приятел The Fireworks Man. Просто сега малко съм му казал да мълчи, защото ме е раздразнил. Но нищо. The Fireworks Man, може да говориш. The Fireworks Man. Да. И сега на какво играеш, бе? В смисъл, в кой сървър играеш? Никой, гледам си това. Какво си правил през ваканцията? Не. Абе, знаеш за какво говоря, стига са. За училище говоря, за даскалото. Дет не ми се ходи. На тебе ходи ли ти се на даскалото? Не ми се ходи. Знаеш ли защо да хода на даскалото? Защо? Защото госпожата ми е много добра. Наистина много е Само мила. заради това ли? Аз мисля, че отива да учиш. Да, обаче все пак признай, коя госпожа в това училище е толкова мил? Разбира се. Ако искаш да те преместя при госпожа Белева. Не! При дявола. Огониха, Белеска я огониха. Добре, тогава при Стойчева. Той е при директорка. Стойчева, тя не учи. Ага, тя учи елитните. Ти какъв си? Елитен. Главната учителка. Кол! Кол! Намерих кол, преди да се е стъмнило. Супер. Аз си копам! Няма нещо, което да не мога да изкопам. Освен диаманти, айрон, редстоун. Глей, вече с дървена кирка намирам кол. Баси якото, нали? Ще обера всичкия кол. И ако свърши до тогава, ще почна да копая камък. Ау! И ако знака го гледа сега, знак, ти си пич. Той не е пич. Пиче. Е... Не в такъв смисъл, буквално. Добре. Да, ти помисли, че ще Аз обиждам. помислях, че е другото. Че го наричаш публично. Публично изнасилван човек. Да. Да. В добрия смисъл. Да. Да, ще обида знака. Не сега. Прасе, ще те закона с кирке.
Омага, извинете, залага, обаче... Хора, извинете, залага, но заради лага сега май ще спирам клипа. Май така. Супер. Чакай, ще си го правя лага, само да видя кой къпче беше. Аре бе, направи се. Аре, прави се бе. Аз хубаво без ръце. Сегнах се. I'm Link, awesome bro. Pumpkin. Чули the fireworks man, намерих Pumpkin. Доста неща съм намерила. За по-малко от ден вече може да си построя къща. От камък. Добре. Но сега да си поставя крафт маста и си крафна... Аз се протегна. Добре. Сега си направя една печка. Чух от Танър на един сървър, той има достъп до един сет, който обикновените играчи, админи и глупости нямат право достъп. Той е един много мой близък приятел. Каза, че в по-следващите версии ще има дървени и камени брони. Но не си мислете, че камените са силни. Камък се намира поне на 4 купчета по земята. Какво? Така е. Не е ли така? Греша ли? Не грешиш. Сега... Къща ли си направили да продължа да търся неща? Можеш къщата да направиш. Ще е нещо като временно бунгало. Няма да е баш голямо. Ще е на 2 купчета. Ало? Ало, тук съм. Линк? Кажи. Господин Линчо? Моля. Колко вече време снимаш? От 8 минути. Що? Вече трябва да отиваш. Ау, да, 10 часа. Казаха ми да ставам в 11:30. Сори хора, ще трябва да спирам клипа до следващия път и гледайте, да гледате поредицата Diamond Heart. Чао!